Хора, сега тук сме с един някакъв такъв бургер. Си взех, ето, и това, което трябва да е токсично кисело. Почна първо с това, което е 5 грама. Стигнем до това, което е 14 грама. Изглежда като... Ако сте гледали SpongeBob, има един такъв някакъв с друга рецепта, където става златен. Не, това прилича на него малко. Ето, айде, 3, 2, 1. Хора, това се мучи, значи ще го оставим за после. Ето, сега сме на токсично. Но това, нали не знам какво е. Сега го отваряме. Ето го. Как мирише. Как мирише. Как мирише, добре. Това е дъвка. Киселак. Добра. Сега се връщам. Ето. Ни. Горе, долу. Да, добре. Това пак е довка. Добре. Чао!